Имам тройка валет. Дразниш ме. Ай, къде ще знам десетката с пътия, бе? Четвърта игра не я виждам. Поп купаваци. Момчета, нещо не ви върви много губите, а? Разкарай се, ма. 24 ваци. Това е страшно много. Аз ще заложа всичко, което ми остана 50 стики. А ти нали ще ходиш за ракия, отидай, бе. Заминавай. Всичко кос. Добре. Тъпаци, научете се да играете тази игра, въобще не я разбирате, научете се да играете, ей! Ти си, бе! Добре, много силна ръка. Много хубаво ви бия. Мамка му, изнервих се. Верно ли, хората се навете, става в килера там оттам. Това нещо не ти върви много. Добре, махни се, стъпай. Два ръка имаш. Гледай са. Добре, гледам. Ето пак, 4 деветки, майка му да ми върви. Абе, днеска ми върви, спечелих цел апартамент и 8 лева 60 стики. Чай, аз ще ги се връча, че не те бия много. Аз се разкарям тук, бе, цялата вечер ще се прави. Кире, се бийте, ще ви пълна, ще ви ръбете Що гледаш как те останалите? Що, бе? Кирето с вика, разтравете ги. Леко е! Разляли се, бе! Наско, стига, бе, човече, не се бийте, бе. Ти се пламане! Я! Що шум, бе? От 2 до 4 се почиваме, нещастници такива! Разкарайте се веднага от тук, иначе ще ви напълня газовете с лава! Не ме гледайте така умно, Наско, защо си ги поканил тия остригани тиквеници тука? Това изобщо не е твоя работа. Много пъти ти казах да не ми се бъркаш, ясно и ти е, сестро. Само още един път, ако някой се противопостави на това, което съм казал, ще му пръсна тиквата и ще го увия в пердетата като загоряло свинско месо. Айде да ви няма! Чоката! Не стреляй, бе! Виждали си обувките! Пища, това сестра, бе, ти трябва да викаш полиция, бе. Пълно! Едно време ние стреляхме по жените, а сега се обърнаха нещата.